Сигурна ли е електронната ви поща? На къде се развива интернет с новите мобилни устройства? Започваме един наистина необятен разговор в света на технологиите с менеджера на най-голямата електронна поща в България. Това е Йордан Иванов. Той вече е в нашото студио. Господин Иванов, здравейте, добро утро и добре дошли. Какво е, така, понеже вие стопанисвате, така да кажа, АБВ, един наистина популярен портал, какво е новото в него, с какво ще се облегчи потреблението, функционалността, с какво ще стане по-сигурна нашата поща там, защо въобще го направихте? И какво направихте всъщност? Значи, първо, пощата и до сега си беше сигурна. Това, което направихме, е, че създадохме един нов интерфейс за нашите потребители, т.е. изцяло нова версия на АБВ поща, която би трябвало да улесни доста нашите потребители. Като цяло интерфейс работи много по-бързо, всяко действие в пощата отнема на потребителите много по-малко време. Самият интерфейс е доста по-интуитивен, по-цветен. Да не ги обърка само. Всяко ново нещо в началото обърква, нали? Знаете, като интуитивен и ще ги усети. Те сами ще си Да, определено, когато потребителите са използвали даден продукт 10 години и повече, всяка промяна е трудна. Да. Така особено по-големите промени, както в случая. Поради тази причина ние не натрапваме новата версия на всички потребители. Всеки сам може да избере коя версия на пощата да използва. И на този етап нашия екип ще продължи да развива и двете версии на продукта, така че потребителите ни могат да бъдат спокойни, че който и от двата варианта да предпочитат, пощата им ще бъде на ниво. Да, колко адреса имате регистрирани? Към този момент в АБВ има малко над 3 милиона и 100 хиляди активни акаунта. Половината население на България. Това са активни акаунти, не са уникални хора всъщност, защото често един човек има повече от една поща. Да. Но уникалните потребители на АБВ са някъде над 2 милиона. Да. Добре, в време, в което престъпленията в мрежата ще зачестяват, това е и официалното предупреждение от страна на МВР, какви мерки взимате вие и програмистите най-вече, разбира се, в желанието си да защитят личната информация, каквато е електронната поща? Ние приемаме доста сериозно сигурността на нашите потребители и се стараем пощата да е достатъчно защитена, така че хората да нямат притеснения, когато я използват. Какви са най-честите атаки? Кой какво прави и защо? Не мога да класифицирам като най-чести даден тип атаки. На мен ми откраднаха една парола и не знам как. Значи, ако... Пак съм си забравил там ключовите думи и въобще не знам как да си я върна. Да, затова е важно, когато се регистрирате, да оставяте личните си данни, истинските лични данни при регистрация, защото като крайна мярка и крайен случай може да дойдете в нашия офис с лична карта и ние да възстановим достъпа ви до пощенската кутия. Вероятно хората се страхуват, че данните им няма да бъдат... Отиват някъде. Отиват някъде, получават някакви писма. Как използвате вие личните данни на вашите? Данните им не отиват никъде, значи ние ги третираме строго конфиденциално спрямо всичките закони, действащи в България и могат да бъдат спокойни потребителите. Освен това, скоро пак разбрах, че съм милионер, лото-милионер. Честито. Да, и само че трябва да попълна друга регистрация, за да ми изпратят милионите, които спечелих. Как се борите с спамовете? Борбата с спама е ежедневна. Полагаме големи усилия. В световен мащаб това е огромен проблем и като цяло много голям процент от кореспонденцията, която обикаля с интернет, всъщност е спам. Да. Правим всичко възможно да не допускаме по-голямата част от тези съобщения. С каква, господин Иванов, статистика разполагате вие така от ежедневната си работа, от това, с което се занимавате, за разпространението въобще на интернет у нас? Какво се случва през последните години? Вече няма някой, който да не ползва компютър, от баба до бебе. Всъщност има какво още да се желае от българския пазар. Вярно е, че последните години той расте доста усилено, но в момента, според официалните статистики, някъде около 41% от българското население използва интернет, което е доста под
средноевропейските нива, в развитите страни този процент минава 80%. Колко? Това иска да ви питам. 80% в други държави използват? При нас два пъти по-малко, значи. Да, български интернет пазар все още има голям потенциал и има на къде да се развива. Какви услуги в интернет биха се развивали, как мислите? Не мисля, че има някаква строго определена тенденция. Услуги нови постоянно излизат в интернет. Виждате какво се случва постоянно. Преди няколко години на мода беше чата. В момента всички говорят за социални мрежи. Не знаем до година какво би излезло. Могат ли сайтовете да се издържат от реклама? За нивата на интернет рекламата какво ще ни кажете? Тенденцията за спад има ли го и при вас? Тази година определено е трудна, както във всички сектори. Поради икономическата криза няма как да няма някакъв спад. Но като цяло сме оптимисти и за в бъдеще смятаме, че пазара на интернет реклама ще расте само нагоре. Може ли един сайт да се издържа от реклама в интернет? Може и цяла компания да се издържа така, каквато е нашата.